Здравейте, аз съм Николета. Аз съм Ангел. И ние сме основателите на Pathways. Я ми кажи миналата година как ти беше, харесваше ли ти в Pathways да ходиш? Какво правихте? Учихме, но беше много забавно, защото имаше много хубави картинки. В учебника ли? И ти харесва. А госпожата мис Ники? Тя е много добра. Да, и много ви преподава сигурно. Ти затова имаш толкова добри резултати, нали? Да. А я ми разкажи за учебника. Интересен ли е с картинки? Да, интересен е много. Забавно. А като учите, я ми кажи, пеете ли песнички на английски? Понякога. Понякога пети така много по-лесно се научава език, нали? Защото като научиш стихче или песничка, по-лесно запомняш. Да. И сега даже повече ми харесва, защото има по-други стаи, повече са. Нови стаи, по-са много са шарени, много хубави. И по-приятно ще бъде сигурно да учиш. С желание. I love Pathways. Играхме на игри. Какви игри играете? Играеме на stand-up, sit down, close your book. Добре. Беше ли ти забавно? Харесва ли ти да ходиш там? Да, защото госпожата е много добра. Учиме много думи за един ден. И други най-различни неща. Учите ли се да пишете вече, да четете? Да. Четеме английски приказки. Да. Превеждате? Превеждаме ги. Учиме азбуката. Песнички сигурно? Да, песнички. Учим и други неща. Най-много ми харесва да пиша думи в тетрадката, защото ги уча и мога да говоря английски език. Добре. На мен също ми харесва това училище много, нали знаеш защо? Да. Всички са много лъчезарни, госпожицата е много хубава и добра, учи ви на много хубави неща и най-вече, че ти ходиш с желание. Да. С много искам да ходя на английски, за да мога да се науча да говоря английски. И като се научиш, какво ще направиш? Ще отидем в Лондон и там ще уча английски. Да, нали знаеш, че сме се разбрали, че там ще учиме по-натам. Затова трябва да учиш хубаво, да минем всички изпити тук, нали? Да. Ще ми разкажеш ли нещо друго? Харесва ми най-много госпожата. Много е мила, добра, красива И ни показва неща на един голям телевизор. най-важното е, че тя ви кара да учите с желание. Да. И вие идвате с желание на уроците тук, нали? Да. I love Pathways. Аз се казвам Веска и съм майка на Зоя Куртева. Дъщеря ми вече за втора година ще посещава Pathways. Аз съм страшно доволна от наученото до сега. Смятам, че нивото на обучение е много високо. Най-важното е, че детето ми идва с желание. Имаме най-хубавата госпожица. За мен е важно да се учи английски език, защото в днешно време за мен това е необходимост, а не примерно някакъв каприз или според мен е много важно детето да научи добър език, особено ако сме решили за някакво по-добро бъдеще извън България. И аз наистина вярвам, че това е една от най-добрите школи тук в града и не само в града, в България. Тя беше на ниво говоримо и слухово, нали, сам говореше и да. Но за 3 месеца прекарани в Pathways, аз мога да твърдя, че тя вече може да пише, да чете и превежда. Супер доволна съм от напредък. Беше ли днес на английски? Да. Къде ходиш вече на английски? В Pathways. Pathways сме вече втора година. Първите 2 години бяхме в друго езиково училище. Спомниш ли си? Да.
И тук ти харесва? Повече. А защо? Защото тук е по-добра учителката и ни учат на много неща, които в другото училище не знаех, защото там само Говорите. а тук пишем, преразкажем уроците. А ти ли е по-трудно? Да, по-трудно ми е, но тук повече ми харесва. А справиш ли се? Нормално. Да. Има ли деца, с които си приятел? Да. Кои? Ами всичките от класа. Всичките сте приятни. А правите ли някакви Да. партита, когато има Хелоуин за Да. нова година? Да. И те как протичат? Много хубаво. Има ли Защото забавляваме се. И сладкиши, правим сладкиши, да. балове с маски? Ами това още не е ставало. А за Хелоуин спомниш ли си? Да, за Хелоуин беше много хубаво. Ти какъв беше? Бях с маска на скелет и с нещо като брат 2. А имаш ли нови приятели от Pathways? Ами Имаш. да. Краси? Караси и също 2 момичета. Тази година май ще са още повече. Нали? Ами да. От вашия клас. Да, супер. Може да съберат целият клас. Може би. Аз съм Тео, тук съм 2 година и сега съм 2 ниво. Стаите ми харесват много, също и преподавателите. Те са много добри, защото има много деца и те се опитват да учат английски истински и учителите и без това са доста добри. Аз съм майката на Тео. Щастлива съм, че съм в Pathways вече 2 година. Знам, че ученето на английски език е необходимост в днешно време. И затова след 2-годишно обучение в друго езиково училище, мисля, че най-накрая намерихме своето място. Нали, Тео? Да. Факт е, че той ходи с удоволствие и с нужната доза отговорност. Мисля, че са показателни за това, че Pathways е нашето място. Нали, те? Да.